Здравейте, дами и господа! Това е новия ни клип. На Аз съм... MyFrostBG, Да. Аз съм Асада Найк, а това е... Фризлак HD. Същи. Сега ще ви разведем из нашата къща. Новата ни къща. Да. Замък. Но да почнем с най-важното. Това ми е коня. Той е диамантен. Му е И там. съм аз. Хубаво. Добре, айде да ги А това е неговия кон. Това бе, доведи го. Така. Виж, какъв е хубав. Айде. Айде да ги разведем из къщата. Добре. Първо. Да се качим горе. Да разгледаме кулите. Да. Това е кула 1. Не, това е кула 2, бе. Не бе, тук е. Не. Това е кула 1. Да. Качваме се горе, да я разгледаме. Има хубава гледка. Намерихме си порталче там. Да, О. имаме и лава долу. Да. Леко да паднем, че ще себе майка. Да. Ай, рипе долу. Долу съм. Сега съм горе. Къде е там бе? Тук е кула 2. Чакай, сега ще долу. Насам. Тичай, Ей, тичай. кирката, ей. Ето е и кула 2. Няма нужда, скачваме. То се таа. Това би трябвало да е кула 3. Ако си Но ми свършиха табели и не можах да напиша кула 3. Дай към кула 4. това трябва да е кула 4 поне. Да, има факли. Това е важно. Скачай направо. Това са ни нашите глави, които сме взели от нашите жертви. Да, дори и крава сме убили. Пак. Крава. Крава. Така, са ела да ги разведем и надолу по къща. Давай. Ай, ти си Какво пише ръководител. тук е? Руди. Това са ни рудите. Отвори да ги покажеш. Това са ни рудите. Имаме малко руди, нали? Да. Ама ще ги добавим. Имаме късмет на руди. Да. Тук няма нищо. Тук е тъпотиш. Така няма нищо, верно. Така, дай в другата Да, стая. къде? Дай в другата стая. Айде, тръгвай. Коя? Ай, така, тук какво пише? Храна. Тук само риби имаме, де. Дори е даже празен. Трябва да ни храна. Ще умрем. Опа, месото ми е готово. Ще ядем. Така, Айде. сега в другата стая. Сам. Сега тук Какво са пише? брони. Брони. Айде да си разгледаме брони. Значи, тук брони, така. Ние няма диаманти ли? Да, имаме само едни бутушки, едно такова, един гащички. Тук няма нищо, тук още малко брони. Нямаме нагръдник. И за един не става. Да, Има. Няма. тук Тук няма. има. Няма. Не, няма. А. Са другите. Тук влизахме. Да. Тук какво пише, Роди? Влизахме. Тук Мечове и инструменти. сме. Видиме в мечове и инструменти. Така, тук Така. инструменти за палки, лопати, таки щурки. Плагнем. Чакай. Ето, още май един се включи в разговора. В момента кажи хи на YouTube, бе. Правиме клип, ма! Кажи здрасти! Не се чуваш. Това е Black Bunny 526. Да. Така Аз съм пошенки, бе, ела да ги разведем и там. Верно, ама чакай да видя къде бяха. Аз ги търся. Там при твоя кон е тук. Материали за пошенки, така, тук пак също, тук перли, тук пошенки, един чест пошенки имаме. Да. Така, Оборотни сме. така, там, ачо да ги разведем из подземието. Абе, вие къде На сте? коня, ама няма седло. Ево да ги разведем Айде. из подземието. Ето, Давай. Ох, айде. подземие. Мен не забравихте, а? Идвай, бе. Айде, влизам. Подземие, тук Чоп. така, надолу. Тук няма Има ли нищо. нещо тия често, е? Не, май не. Толкова. Градинката ни. Ще направя нещо с него. Това ни е Айде, влизай. Чай, че не мога на цяла дупката. Къде влезна? Къде се да? Бърка Това ни е петак. Вие, другата. бачо. Шнека. Това ни е другата градинка. Я как сте го направили? Без мен. Това тук Бе, не се бутай, бе. Правихме глас на... Това е бамбук. Асасин и Да. Влак. Аха. Да. Идвай, бе, аз съда. Това Вижте беше ми фермата, случайно. вижте ми фермата. Видяхме тия. Абе, нали я разглеждам още, бе? Спака. Сега слизаме надолу по другото. При другото. Още е по-надолу. Където така. сега От влизам тук и аз. по принцип трябва да почваме клиповете, ама По принцип. О, по принцип само.
Това е Да, не някаква ти пука. глава там на Крипър. Харесва ли ви? Виж го цялото, бе. Видя ли го? Яко бе. А? Цялото. Секси ли е? Няма ме виж. Снимай ме. Секси си. О, Свали yes. си гащите и Сек. ще си още по-секси. После секси. Ай, са нагоре. Да покажем на Black Bunny котката. Да, О, котка. вярно. После дай. Там ли е котката? Да бе, Еси, мамачка. ела бе, Аз звер. като да не я убиеш, че направо ще... Ако вече... Ще изтъпа лагерите. Не, Не беше бил кобилата. Може ти отърва. Ето я котката на Black Bunny Спаси 526. мачо. Стани, ма. Еми Как ще не няма, става, бе? защото е на А, Black Bunny. Защото е моя. Ела Идвам си, аз. ела си Да, ти- па не чуе. Идвам, Стани, идвам. ма, А, ти Идвам, бе, да си идвам, бе, идвам, бе. Спокойно. Те си, бе. Бега излиза, че ще Я, се ела, бе. затворя. По-бе. Видях ви Хайде къде. да, не бе! Уби ли, Ачо? Малко я удари. Стига, Ама там от един удар умря. Откъде да я знам, че ще умре? Ачо, ти си много тъп, аз ти казвам. Де да знам, че ще пукне, бе, мам. Бах, не, ма тука чока, Не е верно, до мене. Еми, А. да, такова дай Пак стан. е. Дай стан хелт, ще се възвънат сърцата, бе, умен. Здравейте. Това е Black Bunny 526. Що Някакъв фурус тука. О, бахно. Секс, секс. Къде си, бе? Да покажем къщата изцяло отвън, бе. Айде, излизай. Чакайте ме. Кой идиот е да Как пуши от те чест? беше, не го? Да, чакай, аз падам надолу, бе. Интересно, кой идиот е да пуши чест? Май ме вика. Бе, там няма нищо, бе, човек. На къде хода? Нагоре по стовечките. Чакайте ме, бе. Аз не мога да излеза от това, бе. Винаги се губа в този замък. Малко. Пак се обърка. Ама вие Я къде знам. сте? Брат ни бе, побила. О, верно бе. Имаме врата. Аз чакайте, даваш да от, скача. водата ще ви покажа къщата, защото тук нещо така не се вижда. Ей, Обмисляме да да направим и... И да не ни грифите, ей. Това не е къщата, отдалече. Пук ще се отдава, бе. Това не е Аз съм отдалече. много години. А, Какъв е то? Сега ще ти покажи като. Еле, се биеме, я. Ще ви Как е ги за... Аз ще бия с месо, ще бия с пържоли, ще бия. С хлеб. И аз ще бия с кирката, главата ще залича. Ай сега да ходим да Това експлорваме. в устата ми излиза някакво жълто. Ходим да експлорваме. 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 Опа. Да, ей, Та, тук. най-важното. Да не забравяйте се сабскрайбите за нас, разбрахте ли? А? Да. Не говориш на тебе, ама както да айде. Айде да експлорваме. Ето, Чо! О, кажи. Ена там! Къде си, бе? И нали съм на таун? Къде сте, бе? Ена там. Вие сте правили много неща, бе. Ей, това е моя, бе. Може че аз съм го правил. Законя. Че ще се удавите пак. За коня. Това е извън къщата. Да. Не виждаме къщата. Къде, бе? Абе, на там ще ходим някъде да видим мапа кафе, бе. Айде. Ще правим сек. Ще суда, бе. Ей, не спирам да ям. Бат дебелакс. Айде, бе. Айде, бе. Глей, само фърчи месо. Ама не ядеш. Да. Лагнало. Гледай, че Ей, стоп. малко ти лагнало, значи. Това админ само в пърно сваля. Какво се... Ей. Админа само първо сваля. Това не е добре. Защото Евентите това са 8 часа, 8 и половина всеки ден. Да. Съм факт. Сега след малко ще половин час може да почне 9. Къде брецът, бе? Ако админа реши да го направи. Не, ако админа реши да спре с биечки и да го направи. Де ти, чики боеца. Нали? Аз ще го... Ще къде му сте, пора бе? дупаката. Видях. Тук има къща, бе. Да, его Не, е то какво тук е значи? замък, бе. Не, това не е той. Къде има куфарчета, бе? Грифите, бе, бате. Ай си изиде. Не, бе, елате, бе. О, ще падна. Той е грифен. Дали? Грифено ли? И той е по-малък от нашия даже. То камения. Един камен. Не, каменя беше 10 пъти колкото. Бе, то си сейф от територията ще го... Ох, Не, верно, аз съм вече вътре в няма замъка. сейфъл е. Жоки, някакъв жоки. Нищо не е Имаме ли сейф. динамит да му гръмне Абе, вече? аз не знам го е. Знам, обаче там е сейфъл при куфара. Не е верно.